Бог никога не е действал хаотично. От самото начало Той има един план, един завет, една цел – спасението на човека чрез Христос. Макар Библията да е разделена на Стар и Нов завет, Божият план е единен и последователен. Исус Христос е същият вчера, днес и завинаги. Това означава, че Божият план не се променя. Това, което Бог започва да разкрива в Стария завет, се изпълнява напълно в Христос. Бог започва да разкрива плана си още от началото. Още след падението на човека Бог дава първото обещание. В Битие 3:15 Бог казва, че потомъкът на жената ще смаже главата на змията. Това е първото обещание за Месията. От този момент нататък цялата история на Израил започва да сочи към един център. Жертвите в закона, пасхалното агне, пророчествата, храмът, свещенството. Всичко това е сянка на бъдещата реалност. Всичко това сочи към Христос. С други думи, Старият завет показва образа, но Христос е реалността. Затова Исус споменава: да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша, а да изпълня. Евангелие от Матей 5:17. Кръстът – центърът на Божия план. Когато Исус Христос идва на земята, всички тези символи се изпълняват. Той е истинското агне, истинската жертва, истинският първосвещеник, истинският Спасител. Затова апостол Павел казва: реших да не знам между вас нищо друго, освен Исус Христос и Него разпнат. Кръстът не е случайно събитие. Кръстът е центърът на историята на спасението. Един истински завет. В Христос Бог установява окончателния завет. В Евреи 9:15 се казва: затова Той е посредник на нов завет. Това не е просто нова религия. Това е изпълнението на всичко, което Бог обещава през вековете. Всички линии на историята се събират в една точка – Христос. Затова Библията ни призовава къде трябва да гледа вярващият. Евреи 12:2, като гледаме на Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра. Не към религията, не към човешките системи, не към традициите. Центърът е Христос. Когато погледът на вярващия е насочен към Христос, вярата се укрепва, сърцето се очиства, животът се променя, защото истината не е идея, истината е личност. Самият Исус казва в Йоан 14:6: аз съм пътят, истината и животът. Бог има един план, един завет и един Спасител. От Битие до Откровение Библията разказва една история – историята на Христос. Затова истинската вяра не е просто знание за Бога. Истинската вяра е живот, насочен към Христос. И когато църквата гледа към Христос, тя намира истината, спасението и вечния живот. Нека сърцето ви е насочено само към Христос.